Вие гледате предаването Линия култура, което се излъчва от студиото на БНТ в Русе. Аз съм Петя Пантева и имам удоволствието да ви представя културните събития, които привлякоха вниманието на екипа ни през тази седмица. Русе, Плевен и Габрово са географските точки, на които те се случиха, а тематично са свързани с класическа музика, история и изобразително изкуство. Ето какво предстои в минутите до 19 часа. Давид Хименес Карерас дирижира Русенската филхармония, която участва в прощалното турне на тенора Хосе Карерас в Кувейт. Предизвикателствата пред един от най-големите регионални музеи у нас, този в Плевен, през погледа на директора му доктор Володя Попов. Най-старият документ, който съхранява Държавният архив в Габрово, е връзник на история славено-българска. Рисуването като арт-терапия, среща с Костадин Карайкова и нейните цветни фантазии. Русенската опера участва в прощалното турне на световно известния тенор Хосе Карерас в Кралство Кувейт. То започна вчера, като първият концерт беше снощи от 20 часа местно време, а вторият е утре, 26 ноември от същия час. Турнето преминава под палката на Давид Хименес Карерас, световен диригент и племенник на големия тенор. А тази вечер в Кувейт Русенската опера има отделен ангажимент. В зала с 2400 зрителски места ще се проведе гала концерт под заглавието Опера да море, в който ще участват чужди и български солисти заедно с хоровата формация на Русенската опера. Броени дни преди заминаването на оркестъра за Кувейт с Давид Хименес Карерас разговаря Ивелина Белчева. Представители на импресарската компания на Хосе Карерас, впечатлени от нивото на русенския оркестър по време на оперния спектакъл «Лучия», решават именно този състав да партнира на тенора при първите два концерта на турнето. Оркестърът на Държавна опера Русе репетира вече няколко седмици. Само преди няколко дни в града за репетиции пристигна и диригентът Давид Хименес Карерас. В турнето има всичко. Малко опера, малко мюзика от Бродвей, малко италиански песни, малко сарсуела, както наричаме испанската оперета и така нататък. Така че направихме един много приятен микс от жанрове за това турне. Да не забравяме и най-знаменитите му изпълнения, като откъсите от Уестсайдска история. Това са мелодии, които всички знаят и помнят. Смятам, че програмата е много сполучлива и ще се хареса на публиката. А и много се вълнуваме да направим тези концерти в Кувейт. Днес е третият ден на съвместните ни репетиции, но още от първия момент с тях се почувствах фантастично. Като техническо ниво на изпълнение, те са един много добър оркестър. Това понякога е само минимум, но освен това, те са и много добри музиканти, имат отличен инстинкт, а най-важното е, че им се работи. Слушат какво искам от тях, следват ме и дават най-доброто от себе си. Атмосферата е много приятна. Между двата първи прощални концерта на 25 ноември, Русенската опера ще осъществи оперния гала концерт под заглавието «Опера да море», отново под палката на Давид Хименес Карерас. Сред българските гласове на трите събития е родената във Варна Илина Михайлова, която в момента живее и работи в Испания. Оперната прима вече е имала щастието да пее с Хосе Карерас на негови прощални прояви в София и в Атина. Колкото голям артист е, толкова скромен и обикновен добър човек е. Тази огромна граница, която той има между тези два свята, този на сцената, където става наистина великан, с енергия, която, знаете, заразява всички. Така в живота е толкова сладък и спокоен, и голям урок е за мен някакси да виждам, че човек, въпреки какъвто идея, какъвто и успех да има, трябва да бъде заземен и много обикновен и човечен в живота. Той е точно такъв. Трите музикални събития ще се състоят в културен център Шейх Джабер Ал-Ахмад в столицата на Кувейт, в зала, разполагаща с 2400 места. Докато великият тенор изпълнява най-известните арии и любовни песни от своя репертуар, публиката ще се наслади и на ефектен мултимедиен спектакъл. Особено ми е приятно да поздравя с добре дошъл в студиото на предаването Линия култура доктор Володя Попов, директор на Регионалния исторически музей в Плевен. Благодаря, че приехте поканата ми.
А преди броени дни музеят беше домакин на второто издание на научната конференция «Плевенски исторически четения». Каква беше темата тази година и кои бяха участниците? Преди няколко години в разговори с Историческия факултет на Софийския университет стигнахме до една идея, която предполагаше създаване на възможност за изява на млади научни работници, експерти в научната сфера от различните културни и научни институти, каквито са музеите, библиотеките. И като наше виждане се оформи именно организирането на една такава възможност, която да даде тази трибуна на научният състав на тези институти, да може да изрази мнение по много широки теми. Такива, каквито към момента на нас определено като трибуна ни липсват. Всички тематични конференции вървят в строго определено хронологическо време, имат своята география и така нататък. Необходимо беше да се помисли и организира тази форма, този формат, който да има абревиатура, много широка, както беше миналата година, кризата като катарзис. И вътре да бъдат преплетени теми от цялостния спектър на живота на едно общество. Става въпрос за теми, които са продукт на обществено виждане, което се преплита в становище по тази тема. Катарзисът, който е продукт на определена криза. Плюсовете и минусите от това нещо и така нататък. Издадахме миналогодишната конференция в един, бих казал, повече от приличен тон. И тази година подходихме към организацията на втората изява с абревиатура «Революцията и нейната роля в развитието на комплекса на цялото общество, като се започне от политика до примерно най-периферните сфери от живота на човека. Като се погледне революцията и еволюцията, по какъв начин тези две категории, през които минава обществото, дават отражение върху позитивите и негативите за развитието на този комплекс. И трябва да ви кажа, че темата е много дълбока, много широка и трудно бихме могли да влезем в детайлите и. Но начина, по който се колерират вътре различните спектри на живота и това пречупване, което се получава, за да се види дали революцията е това, което води към по-балансираното развитие на обществото, или еволюцията е този фактор и в кои моменти революцията има по-силна пулсация от еволюцията, кога еволюцията е по-значима. Доста философски теми всъщност сте засегнали. Питането е невероятно и резултата, даже говорейки си с ментора на конференцията професор Пламен Митев, резултата, който получихме, даже за нас беше неочакван. Този резултат ще види ли бял свят? Ще стигне ли до широката общественост или е строго научен? Той е строго научен, но стига до общественото съзнание чрез издаването на съответния том, както издадахме за миналата година. Материалите или научните съобщения и доклади така ще бъдат издадени тази година, защото презумпцията е такава. Това да бъде фокусирано, това, което се организира и провежда, да бъде фокусирано там, в това електронно и хартиено тяло, което ще носи продукта. Да. Най-общо казано обаче,
кои институции, какви организации участваха в този форум? Институциите са исторически факултети на университетите и регионални исторически музеи, национален исторически музей. Чудесно, дали сте трибуна наистина на младите учени. Те са чисто академични университетите, докато регионалните и националните музеи са културни и научни институти, но в тях работят еквивалентни специалисти. Да, и сте съпоставили теория с практика, сигурно е било изключително интересно. Но нашите зрители може би ще си спомнят вашето участие в предаването Култура БГ в началото на тази година, когато изразихте острото си несъгласие с политиката на Министерството на културата по отношение на финансирането на музеите. Към днешна дата има ли промяна? Към момента нищо конкретно не може да се коментира поради актуалната реалност, която виждаме всички. Да, значи поредните обещания, които бяха неизпълнени. Обаче всички отговорности за съществуването на музея лежат върху вашите плещи. Как успявате да покривате разходите към момента, да не говорим, че сме на прага на зимата? Това се опитвам да обясня и на моите колеги, които работя в двата музея в Плевен. Регионалния исторически музей и регионалния военно-исторически, тъй като в момента, както се казва, по силата на обстоятелствата съм им шапка. Но и на колегите, които работят в другите регионални структури с такава база в галериите, в библиотеките. Независимо какво е времето. То може да е силно турбулентно, може да е спокойно. Ние просто сме длъжни да направим всичко възможно да съхраним тази памет, веществена и духовна. Поради един прост пример. В сегашното информационно време са достатъчни, вече обективно мога да го кажа като убеден човек, 10-15 години да работиш върху съзнанието на едно поколение и да изтриеш от това поколение неговата същност и да му покажеш, че то е нещо друго. То просто да забрави това, което е било. И ако допуснем това, което ние имаме в нашите фондове, нашите експозиции, в нашите библиотеки, галерии, музеи, това означава, че ние ще дадем възможност в това глобално време на някой утре да му дойде в главата, че може да изтрие от съзнанието на нашите поколения, на младите ни поколения, това, което е близо 1500 години държава и близо 8000 години организирано общество тук, на Балканите, където е България. Много обезпокоително звучи това, което това казвате. Дано не се случи така, разбира се. Плевенският музей е един от най-големите в страната. Всъщност, колко свидетелства на времето съхранявате във вашите фондове? В регионалния исторически музей са 270 000 фондови единици и около 100 000 фондови единици имаме в тематичния музей Панорама Плевенска епопея. А започнахте ли вече? Около 370 000 фондови единици, които са така свидетелството за нашата история. И разбира се, основанието за нашето самочувствие. Да. Започнахте ли вече да скъсявате тази дистанция с днешното поколение, т.е. тези част поне от тези хиляди съкровища на времето, да ги дигитализирате, за да бъдат достояние до по-голяма аудитория? Разбира се, това е съществено разбиране, което човек, значи всички говорят за дигитализация. Дигитализацията е един процес, с който първо можеш да говориш за него и нищо да не направиш. Да започнеш да го осъществяваш на практика по начина, по който го изисква момента, това е да го покажеш на обществото, да го покажеш даже и над твоето общество, в другите общества, за да сравняват тези общества къде са те спрямо теб. Това е един много сериозен процес, който
музеите вършат. Специално при нас вече трета-четвърта година по тези програми работим. Но със собствени средства, доколкото разбрах. Разбира се, разбира се. Значи, трудно е да се каже собствени средства, тъй като това са държавни средства, това са национални средства. Не, но става просто, че не сте получили целево финансиране, да, само не, за да вършите това, разбира не, се. Намираме да. Форми. Но трябва да се има в предвид, че намерили сме и пътя, за да можем да изведем резултата от дигитализацията и от състоянието на фонда на музея извън страната. Това е една идея, по която специално при нас държа да се работи много целенасочено и с голямо упорство, ако трябва и с малко повече хъс. Специално студио, каквото е тук, сме направили в Регионалния исторически музей. Направих отдел Център за образователни инициативи и програми, който работи с съответна техника, не като вашата, разбира се, но техника, която е в комуникация с 22 училища извън България, където вървят образователни програми с учителите и класовете по съответните техните методически единици. Това, което искат и върви един организиран час между нашият коментатор, който е или то не е екскурзовод, а той е човека, който предварително води часа заедно с уговорения час или разчетения час заедно с учителя, който е там, или преподавателя, и е в контакт непрекъснато с учениците. Това става на живо онлайн в момент. Единственото неудобство е, че този човек работи интензивно събота и неделя, тъй като училищата да, там работят събота и неделя. Неделните училища в чужбина работят така, да. Но пък резултатът е фантастичен, защото те влизат в нашия фонд. Това не може да бъде заменено от усещането на живия посетител в музея, който ще се срещне очи в очи с този артефакт. Та в тази връзка ме интересуваше посещенията и интереса към музея през изминалата година. Усеща ли се вече това преодоляване на пандемичните години и интереса да се върне към музея? Значи има, може би, има много голямо значение какъв знак представлява даден музей в цялото обществено съзнание. Регионалният исторически музей, който има 11 декара, да ги кажем, 11 000 квадратни метра, покрита експозиционна площ с цялата хронология на родната ни история на края и така нататък, има за миналата година около 50 000 посетители. В същото време атракцията Плевенска панорама има над 200 000. Което говори, че освен стандартният начин, по който са представени в годините и са формирани българските музеи с традиционните експозиции, колкото и те да са модерни и така нататък, сравнение с атракцията са така в неравностойно положение. Може би новото време иска много по-атрактивно да бъде представено абсолютно всичко, но виждаме някъде около 4 пъти по-голяма посещаемост на Плевенската панорама, поради това, че тя е вид атракция. Да, предполагам, че сега на 10 декември, когато Плевен ще чества деня на своето освобождение, интересът ще бъде още по-голям. Съвсем накратко, буквално с едно изречение, какво предстои като събития по този повод в историческия музей? 5 събития имаме, които 4 от тях са в панорамата, едно е в регионалния исторически музей. Тъй като са различни залите. В регионалния исторически музей ще бъде голямата изложба, за която говорих, че и Сабета на Раковски ще е там. В панорамата ще бъдат литографии на войната от колекционери. Имаше един посланник Авдеев, руски посланник, който си праща колекцията да бъде експонирана. И национална филателна изложба ще има също. И националната филателна изложба, тя е пък, както се казва, шестото събитие.
А те започват в рамките на 3 дни. 8-9. 8-9 и 10-ти, когато ще бъде и кулминацията на честванията. Да. Много ви благодаря за този разговор. Аз желая успешно преодоляване на всички предизвикателства пред институцията, която ръководите, и до нови срещи. На разположение съм. Съжалявам, че времето е много малко. За но паметта пък може да се говори много. Да, но пък дава предпоставка и за следващи срещи. А най-старият документ, който се съхранява в Държавния архив в Габрово, е връзник на история славено-българска, а един от най-ценните в национален мащаб е завещанието на доктор Василиади. Още за уникалните свидетелства на времето, които се пазят в Балканския град, разказваме в следващите минути. Държавният архив в Габрово е създаден през 1959 година с административното отделяне на тогавашния окръг, в който влизат общините Габрово, Севлиево, Трявна и Дряново. Първите документи, които постъпват, са от Великотърновския архив. 6 десетилетия по-късно фондовете са над 2500, условно разделени на два масива. Масив К с 854 фонда обхваща документи до 9 септември 1944 година и масив С с над 1660 фонда от периода на социализма и новото време. Сред най-ценните свидетелства на времето, които се съхраняват тук, е завещанието на доктор Никола Василиади, богат търговец в Букурещ, който полага основите на техническото образование в Габрово и България. А тази турска тапия за собственост от 1763 година на османо-турски език е най-стария документ, който се пази в Габровски архив. Те са на специален режим на съхранение, дигитализирани са и са достъпни в нашата информационна система за четене, но да откроим няколко от тях, разбира се, регистрите по гражданско състояние, които вероятно притежават и другите колеги, разбира се, всички първи протоколни книги на местните градски общински управления, но за нас особено ценни са кондиката на Дрямският манастир, т.е. летописта, която обхваща събитията от Априлското въстание, един пряк свидетел, също така каталога с книги на Габровската народна библиотека от 1861 година. Интересни са, разбира се, че са ценни документите на Османо-Турски, част от които са разчетени. Също така документи, свързани с дейността на един голям българин, Пет Корачев Славейков. Тук имаме негови документи, тъй като е бил учител и е живял в Трявна, там създава семейство. Също много ценни снимки от едно събитие от национално значение, свързано с пренасяне костите на Васил Априлов, създателя на модерното българско образование в родно Габрово и при погребването им тук през 1897. Това наистина са само малка част. 25 са особено ценните документи в регистъра на Националния архивен фонд. За разлика от други отдели в страната, Габровският може да се похвали с завиден фотоархив. Фотоархива е изключително огромен. Ние винаги изпитваме затруднения, какво точно да включим в него всяка година, за да го обогатим. Но съхраняваме много ценни видеоматериали на аналогови носители, на киноленти. Най-големият масив киноленти са постъпили от един киноклуб, който е съществувал към нашия Дом на културата. Също е едно много забележително място. Най-старата кинолента до момента, която знаем, че разполагаме с нея, защото е дигитализирана тази година безвъзмездно от наши партньори от 1 май 1945 година. И това е първомайска манифестация в Габров. Основно масива наистина е от 60-те, 70-те и 80-те, нали, едно много силно време за българската култура и когато са се отделяли доста средства за такива дейности. Над 10 600 образа са дигитализирани по теми, зададени централно както от агенцията, но и по инициатива на самите габровски архивисти. Документи за Трансбалканската железница. Знаете, че въпросът пак е много актуален. Надяваме се да го доживеем. Документите за първия проект, който да кажем тук пак в национален ефир е от 1897 година, за да спрем всички спекулации, че е от по-късен период и да се приписват други заслуги. Заслугата е изцяло на габровската общественост, на габровските депутати, разбира се, с подкрепата и на хора от съседни градове, дори и Русе. Други документи, които сме дигитализирали по друга интересна тема, са свързани с Шипченската епопея. Пак това е тема от национално значение. Също така
документи, свързани с постройката на паметника на Васил Априлов, открит 100 години след училището и вече по-местно от рода на наводнението, което преживя града преди 30 години, създаването на Габровския футбол, който вече е на повече от 100. А тази година темата, която разработваме за дигитализация, е 100 години от откриването на сградата на Народно читалище Априлов Полозов. От Държавния архив в Габрово продължават да се радват на дарителството на местните жители, които затвърждават известния факт, че в Балканския град почти всичко някога е построено и създадено с дарения. Приемаме документи още от Възраждането, доколкото разбира се има такива в лични фондове, все още до наши дни, защото за личните дарения няма времево ограничение. Може да са документи създадени вчера. Въпросът е наистина да са на обществено значими личности и организации от важни събития. Богатият фонд, уютната читалня и отзивчивите служители са предпоставка и за повишения обществен интерес към посещенията в архива. От началото на годината до днес посещенията в читалнята са почти 400, което означава, че всеки ден тук има хора, които работят. Броя на читателите е около 100. А темите са толкова разнообразни, освен тези хора, които идват по имуществени въпроси. Много хора вече започнаха да правят родови проучвания и последователски теми. Например, така по-интересни през годината са свързани тези с изграждането на паметника на свободата от архитект Атанас Донков, нали, неговия фонд също е тук. Други интересни теми бяха свързани с проучване на габровската интелигенция през Възраждането от една колега от местния исторически музей. Също така документи, свързани с построяването и използването на друга знакова сграда за Габрово, старопиталището на индустриалеца Пенчо Семов. Също да не забравяме, че сме регионален архив, сериозни проучвания има от страна на тревненски изследователи, подготвяйки момента история на Трявна и то точно за модерната епоха от 1944 до 1989. За отдела на Държавния архив в Габрово е особено важно да се работи с местните училища. От 7 години тук посрещат ученици от цялата област. Особено ползотворно е сътрудничеството им с Априловската гимназия. Вълнението на децата от съприкосновението с безценните свидетелства на времето, което се пазят тук, е обяснимо, а любопитството към историята на народния град – нескрито. Доказателство за това е едно от последните съвместни събития между архива и основното училище Неофи Трилски за неговата 95-та годишнина. Как изкуството помага да се преодолее душевна болка и да се насочи вниманието към нещо красиво и позитивно? Вижте историята на библиотекарка от Русе, която хваща четка и бои за първи път на 74 години, а месеци по-късно прави изложба. За мнозина русенци името на Костадинка Райкова не е непознато. Тя е известна като дългогодишен уредник от отдел изкуство на регионалната библиотека Любен Каравелов. Впоследствие става автор на собствена журналистическа рубрика на страниците на местно периодично издание. Непознати обаче са нейните търсения в сферата на живописта, които изненадаха дори най-близките й приятели. Посяга към четката като своеобразна арт-терапия преди година. Започнах по препоръка на сина си, който е художник в Америка, и той реши, че аз трябва да се занимавам с нещо, защото бях останала сама, съпругът ми почина. И най-изненадващо ми каза да почна да рисувам. Аз обаче отговорих, че това е невъзможно. Аз никога не съм рисувала, това е абсурд. Мога да напиша нещо, но не мога да рисувам. Но той каза, не, ти ще започнеш, ще видиш, че ще стане. Костадинка Райкова споделя, че сама си е създала изобразителната техника. Първо снима част от композициите, а впоследствие ги рисува. Много ме вдъхновява природата. Обичам природата, затова и тук рила има централно място. А другото, което много ме вълнува, са цветята. Съм вдъхновена по-специално от американската художничка Джорджи О'Кив, която рисува разкошни цветя. Естествено, като първи и най-голям критик за нея е синът ти. Той пръв вижда картината и е своеобразен преподавател по изобразително изкуство на майка си. Той е прекрасен учител. Най-много ме съветва за емоция, драматизъм да има и всичко да идва от душата, вътрешното ми състояние. Да не рисувам нещо, което е чуждо за мен, което е далеч от мен, а само това, което е вътре, което ме е развълнувало, разчувствало и така да го предам на картината.
Костадин Карайкова няма претенции за художествената стойност на своите картини. Не открива и връзка между рисуването и работата в библиотеката. Може би само това, че има в мен има едно натрупване на много визия. Много неща съм видяла. Отделно, като съм ходила и в чужбина по музеи съм ходила. Експозицията, в която акцент са големите цветя, ще остане в едно от фоайетата на регионалната библиотека в Русе до края на декември. А след това част от платната ще отидат при приятели, споделя авторката. И не скрива, че дори и на 75 години не е късно да започнеш да се занимаваш с нещо ново, стига то да ти носи радост и удовлетворение. Така завършва днешната ни среща. Още за културните събития от Русенския регион очаквайте във вторник от 18.30 по БНТ 2. Желая ви хубави събота и неделя!